Днес на 1 ноември гъбите ще търсим близо до морето. Ето какви гъби успяхме да намерим днес. Неочаквано, изключително така добро количество манататки и една много хубавата сходка в един много хубав топъл ноемврийски ден, 1 ноември. Прекрасни манататки. Здравейте, приятели, на 1 ноември 2025 година. Тук съм на надморска височина около 100 метра. Денят беше хубав и реших да проверя едно място. Просто да видя какви гъбки има. За щастие, това, което видях, е ето тази манататка. Вижте. Какво хубаво плодно тяло. Оставих стойката вкъщи, надявам се да ни клатя много. Вау! Благодаря много. Благодаря. Не очаквах. Гледайте. Какъв бомбон. Прекрасна. Покриваме внимателно мицела. Искам, така ще я взема, искам да я покажа и още нещо, тъй като аз погледнах наоколо преди да извадя телефона. И на около 3-4 метра успях да намеря и това младо плодно тяло. Гледайте, това са купринки в по-напреднало състояние. Много интересно, неочаквано. Наистина неочаквано. Дайте палец нагоре, ако по някакъв начин този видеоклип ви харесва. Тук гората е смесена. Преобладават стари дъбови дървета. Имаме тук-там и бук. Опа! Видяхте ли? Само още не съм направил прекъсване на този видеоклип. Опа! Отново покривам мицел. Гледайте. Гледайте. Каква красота. Оп. Ето тази гъбка, ето там ми прилича на така. Ето едно младо плодно тяло на купринка, пъстра купринка. Така, движа се, там има още няколко, искам да я покажа ето тези. Ето тук гъбата е по-стара. Така. В момента съм с майка ми. Тя в момента тук намери още една гъбка отново под това хубаво дърво. Много внимателно тук покриваме мястото. Еха, първо качество. Първо. Оп. Айде да си пусне малко споди тази горска пърхутка. Супер!
Тук някой е брал. Вижте, има следи. И още една. Много интересно. Преди малко сеснах едни хора, намерихме една гъба, точно до тях беше. Тази малко започнала да преминава май, но я да я видим. Охо! Много е добре. Какво ще кажеш, майко? Как я определяш? Прекрасна. Това е бронзова манатарка. Чудесно. На 1 ноември 2025 година. Добре се е развила. Добре се е развила. Точно така. Ако по някакъв начин тези видеоклипове ви харесват, ще се радвам да се абонирате за канала, ако имате желание. Бъдете здрави! Продължавам да търся ето тези невероятни манатарки на 100 метра над морска височина в област Варна. Ето е моята марка, която успя да намери до едно старо дъбово дърво на около 4-5 метра от тази, която преди малко намерих на слънцето. Ето този маник. Я хубава е потупа, за да си пусне спорите, леко по-долу е хвани, малко да смърдай. Тук има камък. Камък. Чакай, леко внимавай маникюра. Пази маникюра. И сега че искам да ви покажа. Добре. Я да го гледаме. Красива, перфектна. Влажна и красива. А сега искам да ви покажа нещо. Вижте, ето там. Виждате ли? Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. И как ми се вдигна така изведнъж настроението. Искам да намеря много видове. А ето тази. Виждате ли? Каква гъбка е интересна. Опа. Я да видим. Хайде, няма да ви казвам каква е. Да видим някои от вас, които следят канала, дали могат да я определят. Тук има нещо като деренци и погледнете какво нещо дава. Майко, ела. Виж, погледни. Виждате, че не правя пауза на видеоклипа. Дойдах за тази гъба и там им показвам деренцето и погледнете. Точно, където се стичала водата. Значи е местите на вода. Сега само да погледна и тук. Така. Опа. Какъв си ти такъв красавец? Ама защо не иска толкова много гъби намирам? Много интересно. Ето ще я покажа тук и от друг ъгъл. Не знам. Защо така? Заслужаваме ли ги тия гъби? Има една истина, че ми се ходише за гъби точно за манатарки. Но предимно ходя в Родопите. И тук толкова не очаквах, но за момента се получава един много добър поход. Това е една разходка така приятна. Не знам. Но просто много, много добре. И даже сме, как да кажа, в началото още на нашата разходка. И там сега ще погледна, може би. Така. Продължавам. Благодаря. Преди малко да изчистих листата. Ето този бронзак. И се оглеждам. Това, което видях, е, че имаше и отровни мухоморки, така наречените пантерки. Но това, което искам да ви покажа, са ето тези гъбки. Я да ги видим. Мале. Покриваме ми се. Отново покриваме. Чуват се листата. И хубаво се оглеждаме. Някак си сякаш... Да. Ето. Оп.
Тази е по-стара. О! Маля. Невероятно. Много съм благодарен. Вижте. По-стар човек добре да се оглежда. Възможно и аз в момента да пропускам някоя гъба. Но сами виждате. Купона продължава. Влязах малко по-навътре, тъй като отдалеч видях ето тези гъби. Тези смъртоносни гъби, които са най-отровната гъба, която можете да срещнете. Аз не искам да я пам в момента с ръце. Искам да го обърна поне ето тази, за да видите. Това е зелена мухоморка. Ето и тук още. Много отровна гъбка. По принцип може да се пипа с ръка. Пипал съм ги, просто в момента не искам. Важно е да не попада част от гъбата в стомаха. Ето и тук също може да ги видите. Това са ето развити. Това е много отровна гъба. Ето, вижте как излиза. Ето е вълбатък. Малко прилича. Това е просто от семейство на мухоморките. 3 вида отрови съдържа тази красива гъбка, която в Супер Марио дава живот, а в реалния взима. Така че бъдете изключително внимателни. Също може да се срещне и в по-така тъмен цвят и също и в по-светъл. Трябва всяка една гъба, която събирате диворастяща, добре да огледате, добре да виждате нейните белези. Стълбчето, пръстена, какъв е волвата, шапката, ламелите, абсолютно всичко, местообитанието, къде я намирате, кога я намирате и така нататък. И добре е да се запознаете с силно отровните видове, каквато е тази. Преди малко не я снимах, може би трябва да се върна да я покажа. Пантерката, още една изключително силно отровна гъба. Манатарката също има отровни манатарки, като дяволската, която обаче е доста по-различна, но как да кажа, отровата и не е толкова силна, колкото тази. Тук отравянето е фатално. Една гъба и даже и по-малко. Но да не обръщам много внимание, отделих 2 минути на тази гъба, искам да ви покажа така. Ето местообитанието, където се намирам. Тук има един наклон и един много кален и неприятен път, доколкото виждам. За момента съм тук около 5 минути, не е минала кола. Трябва да с някой много високо проходима, може би джипка най-вероятно. Не съм оглеждал и така. Може би ако се върна назаде, ще намеря тази, която да ви покажа преди малко за пантерката. Ето ги, показвам и ние набързо. Не искам да правя видеоклипа супер дълъг. На мен ми е интересно, но това, което забелязвам, не на всички от вас им е толкова интересно. И цяло семейство, малка, по-голяма и така. Чувам обаче куче ли има? Може да идва куче. Така че трябва да приключа, да не ме стресни. Ето. Пантерка. Какво нещо е живота? Точно преди малко ви показах пантерка. Тръгнах да... Ето това е нейният сходен вид, която пък е ядлива. Това е бесерната. Ето вижте тук пръстена как се различава. Вижте червените оттенъци. Тази е млада. Те първа ще се разтвори. Но има много, как да кажа, аз не ги бера, трябва да се приготви. Тук трябва да се махне кожичката, да се обили и така нататък, но е ядлива. Но както ви казах, нейният сходен вид е пантерката, е много отровна, правил съм отделни видеоклипове. Лично аз не ги събирам и не съветвам и хората, нали, да хора да ги събират и така. Добре.
Продължаваме. Приятно, топличко. Мантатката така обича слънчевите места. Вижте тази. Шапката ми подсказва нещо. Т.е. според мен това е мантатка със сигурност, но нека да видим каква е. Така. Опа! Така. Ето. Сиво. Определям тази манататка като сиво-жълта. Сиво-жълтите манататки не посеняват след разрез в контакт с въздух. Това е младо плодно тяло. Тази гъба е ядлива. Обаче има така лека специфична миризма на йод. Имам няколко видеоклипа за нея. Може да ги видите. Да, ето майка ми дойде и тя има даже още по-голямо опито с тях. Ето, заповядай. Чудесно е. Благодаря. Сменихме малко мястото, движим се, караме през едни пътечки, много е приятно водата и тук намерих още една гъбка, исках тук да я покажа на моите хора. Оп. Вижте как има такова червениково кръченце, тази е стара, посинява в контакт с въздух, даже мирише неприятно, не мога да ви го присъздавам, го приличаваме на червенокрака мантатка, но възможно е. Има и една друга, която на латински в момента не мога да го кажа името. Една от двете. Тези манататки. Това е от семейството, пак е вид манататка. Аз лично не ги събирам, не ги консумирам, но доколкото ми е известно, тя не е отровна. Но исках да ви я покажа и така. Пък, който има повече опит с тях, нека да напише коментар. Ето и така. Пък е там едни други. Хайде ще ги покажа и тях, да не правя прекъсване. Така. Вижте ги. Много са интересни, нали? Но няма да ги събирам. Не съм напълно сигурен за вида. Приличат ми на един вид конкретно, но не искам така да го казвам. Продължавам. Стари дъбови дървета. Тук за първи път съм на това място. Малко се спуснахме надолу. Правим се една приятна разходка. Погледнете. Тук по-малко хора минават. Но е възможно да мине някой. Така продължавам. Надявам се да ви заснема още нещо интересно през този доста интересен, поне за мен, ден. Приятели, погледнете. Заради тук, стария дъб, тук имаме и габър. Влязах така малко от пътечката. Вижте. Е там, там, там. Айде да ги съберем. Благодаря за това прекрасна гъбка. Така тази, виждате ли тук плодоносния слой започва да остарява, ще го гледам. И ако е по-старичка, ще я оставя, за да може да се пуска спори и да плододава. Да мога друг път, като на това място, само трябва да запомня къде беше точно, нали? Така. Но ето тези. Да видим. Опа. Опа. Да, тази е доста по-добре. Възможно е сега, тъй като днес имаме доста голямо изобилие от манататки, което не го очаквах. Опа. Да. И отново погледаме мястото. Опа. Тук има така един лек наклон. Сега ще се огледам. И няколко гъбки още. Много доволно. Ето там виждам. Много е добре човек да се оглежда. Тук има наклон, водата се е стичила. Там виждам още няколко стари дървета, габър и стар дъб. Сега ще почистя тези и отивам да погледна и там. Ела, искаш ли ти? Ти намери. Давай. Ти си човека. Точно под паяците отдолу. Оха, под паяците. Давай. Хубаво. Оха.
Интересно, тази прилича на дъбова, обаче ми се струва, че има някакъв шанс. Как така хвана? Много. Добре, дай да погледна. Много интересно. Много добра. Браво. Браво. Тя ще е чиста, изключително твърда гъба. Браво на тебе. Супер. Супер. И аз се изненадах на себе си. Да. Още един мъник. Гледайте как си минава. Не си минава, иска да кажа, че си седи. Тук е близко до една горска пътечка. Умаля. Добре. Много твърда. Хубаво да такова, не? Направо. Много твърда. Даже за малко да си помисля, че е брезова. Вижте ли какво намерих? Какво е пораснал тук? Опа! Опа! Още една красавица. Ма днеска какво става? Направо е гати деня. Годината свършва. Днеска ги накъсахме манатарките. Ври от манатарки. Пък е там малко по-напред има много мухоморки. Прекрасна гъба, прекрасна гъбка. Супер. Ето още една. Малко е стъмно, да. Браво, бе! Чудо. Много добре. Много добре. Купринка и не много далече една бисерна. Тежи, ама много е тежка. Скриваме мястото, от което сме извадили. В случая мицела. Опа, ей това е. Какво видя там? Куприн. Ето отново това. Тук дъбчети. И още гъбки. Още гъбки. Оп. Да. Само е така да завърся малко. Тя тази тук. Майка ми ги намери. Браво на тебе. Добра работа. Моля ви, не изхвърляйте неща, които не са от гората. Без значение какви са те. Това е така моя призив. Виждам турбички. Тук ако ви покажа какви неща. Виждам моторни масла. Ще работата е много. Гората няма нужда от тези боклуци. Надявам се този видеоклип да ви харесва. Сега още малко така поглеждаме, прибираме се към колата. И ето бири, кутии от бири, ряни и така нататък. Тоест, колкото по-вече се приближавам до пътя, то не е далече, толкова повече боклуци виждам. Ми става тъжно и замислям, гледайте, джапанки, боклуци. Може да гледате и другите ми видеоклипове в канала. И така.